Здравейте, малки приятели! Днес ще ви разкажа една вълшебна история за цветето незабравка. Приказка за спомените и любовта. Някога в далечна и приказна долина, скрита между високи планини, растяло необикновено цвете. То било нежно и синьо като небето след дъжд, а името му било Незабравка. Но това не било обикновено цвете. Говорело се, че незабравката имала магическа сила. Ако някой прошепне свое желание до нея и го полее с капка сълза от истинска радост или тъга, желанието ще се сбъдне. В същата долина живеело малко момиче на име Лия. Тя била весела, с очи, които блестели като звездите, и коса златна като слънчевите лъчи. Но един ден сърцето й се натъжило. Нейният любим дядо, който й разказвал приказки за незабравката, заминал на дълго пътешествие и не оставил следа. Ако само можех да го видя отново, въздъхнала Лия една вечер, докато седяла до малко поточе в гората. Тогава, съвсем неочаквано, пред нея се появила малка светлина, която проблясвала като миниатюрно звездно пламъче. "Коя си ти?" попитала Лия. "Аз съм фея, забрави мене, пазителка на незабравката", отговорило пламъчето със смек глас. "Дойдох, защото почувствах твоята тъга. Ако искаш да откриеш дядо си, трябва да намериш цветето незабравка в дълбините на магическата гора." Лия се отправила на пътешествие. Гората била красива, но изпълнена с препятствия. Първо срещнала един говорещ бухал, който й казал: "Само този, който помни своите близки с любов, може да намери пътя." Бухалът й дал перо, което светело в тъмното. След това пресякла река, чийто бърз поток пеел песни за миналото. За да премине, Лия трябвало да разкаже спомен за дядо си. Тя си спомнила как той й плетял венци от полски цветя и реката й направила път. Накрая стигнала до голямото дърво, където срещнала заек с блестяща козинка. Той й казал: "Цветето незабравка расте само там, където капят сълзи на истинска любов. Следвай сърцето си." След дълго търсене, Лия най-накрая стигнала до малка поляна, където сред сияещи капчици роса блестяло синьото цвете незабравка. То изглеждало крехко, но излъчвало светлина, която изпълвала сърцето й с топлина. Лия коленичила до него и прошепнала: "Искам да намеря дядо си, той ми липсва толкова много." Една сълза се отронила от очите й и паднала върху цветето. Тогава цялата поляна засияла, а фея забрави мене се появила отново. "Твоята любов към дядо ти е силна, Лия. Погледни към небето." Лия вдигнала очи и видяла как в облаците се оформя образът на дядо й. Той се усмихнал топло и казал: "Мило дете, макар да сме далеч един от друг, нашата връзка е вечна. Незабравката ще ти напомня винаги за нашата любов." От този ден нататък Лия никога не се чувствала сама. Тя пазела малко венче от незабравки в стаята си, а цветята винаги й напомняли, че любовта и спомените живеят завинаги в сърцето. Какво е посланието от тази приказка, мили деца? Дори когато някой любим човек е далеч, той винаги живее в спомените и сърцето ти. Никога не забравяйте хората, които ви обичат, защото техните истории ви правят по-силни. И ако желаеш нещо с искреност и любов, се случват чудеса. До следващата приказка, малки приятели!